кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. В междуучилищното състезание по скок на дължина Лъвски скок взеха участие всички основни училища на територията на град Сандански. Участниците имаха право на по три опита, като се зачиташе техният най-добър резултат. Състезанието утвърждава своите традиции за поредна година. И вече четвърта година правиме това състезание по скок на дължина, посветен на този велик ден. Велик ден за цялата наша нация, за цяла България, посветена на националния герой Васил Левски. Организатори са община Сандански, спортно училище Сандански, Сдружението Пирински Орли и Хопелов Хеб фундация, на наш приятел, който работи в чужбина. В състезанието ще вземат участие представителни отбори на основните училища от град Сандански, като отборите се състоят от 5 момичета и 5 момчета. Всички ще направят по 3 опита, ще спазвам правилата на Българската федерация по лека атлетика, най-добрият опит се зачита и след това правим индивидуално класиране. Наградите са осигурени от община Сандански, първенците ще получат комплект медали и по една раница. На всички други участници ще бъдат раздадени закуски и вода. Събитието е хубаво, обединява децата и всички вече знаят защо това състезание се казва Лъвски скок. Обяснено е, нали, миналата година раздадохме по една просветна бюлетина от фундация Васил Левски, нали, за нещата, които се случвали и откъде има носи това Лъвски скок. Състезанието започна с демонстрация от Божидара Ангелова, която е представител на спортен клуб по лека атлетика Васил Левски. Уверено и с голям хъс, по нея продължиха и учениците, които дадоха всичко от себе си, за да достигнат до първите три места. А ето и резултатите от класирането. При момчетата третото място отиде при Всеволотев Тимов, втори стана Филип Димитров, а победител е Иван Райчев. При момичетата класирането е както следва. Трето място за Каролина Щърбева, второ за Елена Делчева и първото място си спечели Дарина Чакарова. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.